Сега ми се обадя Сенчил, е дошла макарата, сега ще ходим да правим един боксинг на макара за 1000 плюс лея. Как сме, бе? Де си помодеш? А? Ей, мена. Здрасти. Здравейте, как сте? Добре. Добре. Здрасти. Екстра. Обедна почивка. Те реши я долу видео, Сенчил. Здрасти. Его и Асен пристига с кашона. Да видим какво има вътре в кашона. Здравейте, твичери! Ето че пристигнахме тук при Асен. Помните го от първите клипове, още едни от първите клипове на канала Twitch Fishing. С него правихме Product Review. Просто аз не съм по-добър, той е много добър в техничарските изпълнения и знае много за такъмите. Сега ще видим какво е донесъл тук. Някаква макара, която струва хилядарка и нагоре. Това е пазарната цена, колко варира на тази макара? 1000 плюс лева, да речем около 1100 лева. 1100, 1200, 1300. Зависи от къде. Правим анбоксинг. И има мед, ще мога да избиеме някой лев за макарата. Ще има какво се връща. Лентисушки работа, тук куриерите доста добре опаковат всичко. Тая скъпа макара трябва да се опакова хубаво. Освен макарата има някакви други работи, ще ги видим после. И други болинки, но те са за друг път. Имате и те май са яки. И те са доста яки. Опа, стеличка. Стела 3000, актуалния модел от 2018 година. Много красива кутия. Изобщо, верно е парната кутията. Изобщо личи си, че е макара от най-висок клас. Пак. Стелата е най-високия модел на Shimano, това е най-високия клас. Най-високия клас. Кутията е мега яка, помежду другото, леко гумирана. Всичко е и вътре е макаричката с калъвчето. Калъфа е барна, всичко е мега яко. Вътре е дръжката. Аз тази лично новия модел не съм го държал, не съм виждал новата стела. И ето е. Голяма газарик. Направо е страшна. Бижу. Ехе, много лека, бе. Колко грама е това? Ми тя е 205 грама, ако не ме лъжа памета. Уникална макара. Така се навива дръжката. Ей, брат, това е страшен мазньорж. Ей, това и сер тейчето пасти 9-9, това върти много мазно вече. Определено от Shimano надминаха себе си този път. Тая стела мислиш е невероятна. А предишният модел на стела не беше ли малко издънка от семейството на стели? Леко, да, но пак е много добра. В смисъл, издънка е много силно казано. Макарата е невероятна. Да, а тая си наистина си заслужава парите. Заслужава си всеки един лев. Това бижу. Страхотна макара. Добре, тук каква? Има стандартните неща за всички макари. Шайбите. Шайбите. Шайбите какво се прави? То се регулира вълното. Регулира се. Реденето на вълното. Да, ама предполагам, че няма да има нужда. Ето може да я видите. Това е. Добре, какви са и спецификациите на тая? Еми, значи тази има 9 кг драг, предавателното число е 5.3:1. 5.3, тя е бавна. Тя е бавния вариант. Добре, бавните за какво се използват? Еми, бавните се използват, като и бързите, може да се използват за всичко, то е малко лично предпочитание. Принципно за речен риболов, за течение, нали, бавната е малко по-добра, като... Защото тя бавната, какво по-трудно се износи? Има повече пауър, да, има повече тяга, заразно там при мамки с по-голямо съпротивление, бавната е по-добрия вариант, защото е по-мощна. Тоест, примерно, ако лова на дуна в силно течение и си взема 6.2:1. Ми не е удачен вариант, защото предавчите ще износи много по-бързо. Се износи по-бързо, отколкото си взема този вариант. Точно така. С това предварително число. Като този
модел от 2018 година. Предавателно число на бавната е малко завишено. Предишната беше 5,2, сега тази е 5,3:1. И обира една идея няколко 1-2 см повече влакно. Колко влакно обира с един тази оборот? Тази, ако не ме лъжи, 78 см. 78 см с един оборот. 78 см с един оборот, като тая макара е перфектна за речен риболов, има достатъчно мощ и за щуки, и за реки, и става и за морето, и за повърхностни приманки, и за лавраци. Изобщо... Нищо, че не е SV. Нищо, че не е SV, тя принципно стелите от тая година са защитени. Са... Всичките. Всички са защитени против вода и издържат на солена вода. Добре, сега примерно много хора ще си кажат за какво удали сте да давате 1000 лева за макара. Каква е разликата примерно между макара за 1000 лева и макара за примерно за Shimano Alivio, което е 50 лева? Мисля, какво може да им кажем на тия хора? Мога да им кажа, че и москвича ще ги закара от точка А до точка Б и мерцедеса също, но мерцедеса си е мерцедес, москвича. Но удоволствието да стигнеш от точка А до точка Б е малко по-различно с S-класата, отколкото, отколкото с москвич. От земята до небето, да. Да, общо взето е това. Наистина удоволствие дори да няма риби и да въртите с тая макара. Не, изобщо... Много мазнярски върти. Макарата е страхотна. Е, това е най-сладкият звук. Много мазан аванс. Надявам се да го изпробвам с някоя голяма риба. Точно в риба да се чува този звук. И съветвам всеки, който има възможност да си купи. Добре, а примерно, защо? Защото те, нали, има примерно Shimano и Дайва, вечната война, нещо като ЦСКА и Левски на макарите. Еми, има я, но... Защо, малко... защо примерно да изберем Shimano Stella, а не, примерно, Дайва Моретан или Дайва Exist? Има ли разлика в цената според тебе? Еми, специално от Моретана има... То с коя трябва да ги сравняваме? Примерно Stella-та с Exist. Exist-а, да. То е най-високия клас на Дайва. Горе-долу цената им е идентична, обаче малко въпрос на вкус и наличен избор, като от техническа гледна точка и от поддръжка, да речем, дайвата частите, ако нещо трябва да се подменя, са доста по-скъпи. От тези на Shimano. От тези на Shimano по-трудно. Мисля, ако се прецака нещо, корона или нещо друго. Да, на дайвата са ужасно скъпи. Корона и пион комплект е около $300, ако не се лъжа. $300, примерно за Shimano? Еми тук е около 100 лева стои. Да, 50, виждате, 60, разликата е примерно 4-5 пъти по-скъпи са частите, да, за Дайва, отколкото тези на Shimano, въпреки че макарите са в един ценови клас. Но да речем за обслужване и за части, нали, имаме добри майстори в България на макарите, които, нали, могат да съдействат и с части за Shimano и с Дайва всеки, но така, макара доста трудно се износва, освен ако не се издевателства. Инче реално иска само едно обслужване, нали, смазване и това е. На година, примерно, е добре да се почисти. Годината зависи. Ако се ползва на морето, може би и два пъти в сезона е по-добре. Ако се използва основно за речен риболов, веднъж годишно е напълно достатъчно, сладката вода не е и печи, но... Да, този път обаче самия дизайн са го направили по-простен. Миналата година беше с такива диагонални ивици. Да. Черна, златна, общо взето са тръгнали, максимално са изчисти. Максимално изчистена и мен много, много красива. Да, много по-красива от предишния модел. Въпреки че е доста по-простена като дизайн. Идва с, да, с кълъвче отвътре, някакъв неопрен отвън. И тук има разлика. Предишните модели дръжката им беше сгъваема, докато тази дръжка е цяла, като се отвие, не се сгъва, не може да се сгъне. Не се чупи дръжката. В самия кълъв си има отделен джоб, тето да се ползва, което малко... На мен лично това не ми харесва, но е пък по-добре макарата. Защото е по-удобно, като си на риболов и се местиш от място на място, да я сгънеш и просто да я прибереш да. С цялата дръжка. Но това не е такава болка. Викаш дребни детайли. Това са дребни детайли. Те повечето, които си ценят такъмите, си ги носят така и преди риболов. Аз примерно винаги макарата ми е готова на въдицата.
Еми, не връзвам на място, искам директно да мятам първия път, като стигна. Желателно е да се демонтира от пръчката и да се слага на водоема или на реката. А колко грама е? 205 грама е въпросната. Побъркал съм с 5 грама, 210 грама е. 210, значи не е 205. Ето ги и клатушките. Има ли някакви други тия пастърлови разцветки или са само тия пастърлови? Те са само пастърлови разцветки, други варианти няма. Като има... още една, която е... Rainbow. Rainbow Trout. Да, с Rainbow го показах, а тази... Тази е пак... Тази е пак някакво пастървенце, обаче... И ямаме цвят, ако не ме... Обаче са брутални куките. С тая кука... Аз може им сложа тройки, бе, и ще ги пробвам и за штука този размер тук. Сигурно ще са да. Заедри пастърви, да. Трябва да видим дали може да се водят в бавна вода, но са брутални тия куки. Те 10 грама ли са само такива седмички? Само 10 грама ли са. Което за пастърви е перфектно. Добре, а тази макараса, като е 210 грама, добре ли се балансира, примерно, с моя Salty Shape 1030, който до момента е бил с Twin Power и който е доста по-тежък? Според мен да, тя. Тя самата пръчка е балансирана. Пръчката е много балансирана, много финна пръчка и се балансира и с по-лека и с по-тежка макара. Не, някои въдици изискват много тежка макара, но специално въпрос на Salty Shape не е така. Да, значи е важното е самата, като взимате въдица, самата въдица да е добре балансирана, а не да преотежнявате с макари или така нататък. Да, принцип, аз това му харесвам на Salty Shape, защото дори и сега го въртях с другата ми стела, която е много по-тежка и е по-голям размер от тая. Да, той се балансира пак. Тази е 3000, онази е 4000 и пак се балансира, балансираше се добре. Просто самата въдица е много добре балансирана, финна е, същевременно е много здрава, както... Знаеме, въпросната въдица е вадила пастърва 9 кг плюс, така че и то в брутално течение. И продължава да вади. И продължава да вади и ще вади. Още ще вади. А какви материали са използвали за тази макара? Ни, принципно корпусът от някаква магнезиева сплав. Не е алуминиев като старите модели. И от тук идва, нали, и лекото тегло, за да, и се, да се компенсира. От самия материал лекотяват да е максимално лек, да е такъм, за да можеш... лека и максимално здрава, нали, същевременно той е много здрав. Добре, тук виждам аз, нали, X-Protect, всичките тези защити. Дай по-скоро да прочетем защитите, да видим какви са. Ими това са защитите на Shimano. Или викаш на японски ще ни е трудно. Еми на японски ще е трудно, ама... Задължително си погледнете книжката, защото вътре пише как се мие макарата след морски риболов. Мисъл, пише, има картинки, всичко е на японски, няма знам как, не мога да ви преведа. Да. Въобще, взето... Картинките са достатъчни. Да видите... Много е важно при измиване по течаща вода да се стегне плътно аванса, за да не влиза, вода в него. Да, стяга го се на макс, да, стяга се на макс и се слага под душа и се изплаква се така обилно, без да се потопява във вода и тем подобно. Така с капки, с слушалката. Да, с слушалката отгоре се измива, първо се затяга аванса до край, за да не влиза вода в него и тогава. И... Да, примерно тая вече, какви нови функции са и вкарали на тази макара, сравнение с предишните модели, примерно, или с... Еми, сравнение с предишните, тази има доста нововведения, ще споменеме някои от тях. Има микромодул 2, това е нов микромодул. От последните години Shimano вкараха въпросния микромодул, като тук се очаква да е подобрен. Има силен драйв, това е тиха предавка. И X-Protect, това е защитата от проникване на вода в самата, да, макара. Е, това мисля, че първи го сложиха на Twin Power, този XD. Да, мисля, да, на Twin Power XD, като там си е стария микромодул, тук е микромодул 2, който макарата наистина е доста тиха, дори при бързо въртене почти нищо не се чува. Да, въобще не... Предишната генерация е една шумяща и по-педантичните колеги не ги харесват и едва ли не си мислят, че има някаква повреда в макарата, което всъщност не е така.
Да, просто... а тая верно е безшумна. Тая е безшумна, абсолютно безшумна. Това е да, предавката. Това е Silent Drive, дето. Silent Drive и от новия микромобил. Това си е за, само за педанти, защото точно. Аз си върта и нищо, че може да се чекръци, не ми прави впечатление, но някой като му цъкне леко шум и поводяват. Не издържат, да. Искат всичко по такъма да им е топ. И това, е, това е макара за педанти. Да. Добре, примерно тая, да, а другите... Това, което казва X-Protector, е защитата от солена вода и от вода изобщо да не влиза в макарата. Изобщо да не влиза, то не е само от солена вода, тя просто защита да влиза вода вътре, защото солената вода разяжда материалите, докато сладката не е, но тая е абсолютно водозащитена. С колко лагера? 12 плюс 1, ако не ме лъжи паметта. 12 плюс 1, т.е. 13 лагер. Т.е. 13 лагер. Те го смятат и той е в дръжката ли? Дръжката са два дори. Дръжката са два и останалите са по макарата. Останалите са по макарата. Много интересно ми прави впечатление това тук как са го сложили върху болчето да го скрива. Много добре стои така. Да. Иначе пред, на всички други е така отворено, все едно... Тук е естетически издържано. Да, точно. Много добре. Макара за педант и естетик. Да, тук е това, което виждам тук на Бигела е доста... Може да го видите. Много як детайл. Много финно са го направили. Изобщо една от най-красивите съвременни макари. Да, най-красивата и най-естетик. Сега ще видим с какво ще... Дайва ще излиза скоро. Скоро излиза, те вече излязаха. Мисля, че ги пуснаха на пазара, нов сертейт, нови, но честно казано не съм очарован от него, но е въпрос на вкус. Не да, че е всичко лош. Си е въпрос на вкус. Пишете долу в коментарите на кой такъм искате да направим ревю, било то макара или въдица. Ще се радвам да чуя вашето мнение. Ако това ревю на Shimano Stella 2018 ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и ударете по един палец нагоре. И чакаме следващия модел на Shimano, който кога излиза? Еми не е ясно, може би след 2-3 години. Те на колко? На 4 години ли изкарат? Горе-долу, на горе-долу 3-4 години. Горе-долу 4 години излиза модел. Надявам се да се докопаме и до него, за да му направим ревю. Живот и здраве. Другата, на която правихме ревю, е Муретана. И то точно почти като излезе. И да, веднага, що ми излезе в 2017 година, веднага я купих и направихме леко ревю. Също много класна макара, но... И тя е готина. На въпрос на вкус. Ще видим дали да може да и направим лек тунинг. Асен е взел някакво подобрение. Какво е това, Асен? Като за хората това е евак ноб, който е кръгъл. Има хора, които аз лично не обичам те кнобовете. Кръглата форма ми харесва повече и тук сме взели от известен майстор на макари български. Купих от него въпросния кноб за макарата, като кноба е много добър, като макарата ще претърпи и лек тунинг, специално на мен тая форма ми допада повече. И аз съм свикнал с биомастера, много лек и много, много приятен. Той помежду другото ще отива този кръгля. Да, и като цветово изобщо. И оригиналния, нали, е доста окей. Но това, каква е разликата между двата кноба или пак е въпрос на усещане? Въпрос на усещане, да. Те и гледам по-яките макари ги ползват вече като има, нали, защото тук малко въртиш така с два пръста, а тук вече като удари нещо голямо и имаш така, можеш и да го за хванеш. За по-големите размери, то е power knob, нали, реално имаш по-голяма опора и повече сила да въртиш, но тук... Тук не го правим с тази цел, е просто за удобство или лично предпочитание. Да. И двата са много окей. Естетически. Естетически. Аз лично предпочитам топката. Аз лично с топките проблем имах голям проблем в началото, но след като въртях на биомастера с него, правяха ми 5 риболова да свикна и сами е супер удобно този, който е топчести. Много е удобен. Но и с това нямам проблем да въртя. Надявам се, ако тази разопакованица ви е харесала, не забравяйте да се абонирате, шибнете по един лайк и напишете отдолу в коментарите какво искате да гледате следващия път и с какво да ви намерим с Асен, за да му направим ревю.